Наистина, цялата държавна политика в това отношение е много сбъркана. Когато тръгнем да наемем хора, държавата ни притиска да бъдат с договори, само че същевременно все още по някакъв начин лишава и стагнира хората, които са на помощи и работят. Хората не искат да дават лични данни, не искат еднодневни договори, не искат нищо, защото ще загубя помощта за дърва, ще загубя друга помощ. Също така имахме случаи на Осенно село преди години. Всичките, примерно 400 човека, които са трудоспособна възраст и работят, бяха с някакъв проблем с очите. Тази година нещо с ушите. Всички имат бележка от лични си лекари, че не могат да работят. Получават помощи, работят на черно. Това е проблем, който трябва да се справи държавната машина. Ние само се оплакваме, обаче държавата, това са гласоподаватели, масивни общности и никой нищо не прави по въпроса.